Спри за момент и чуй това ясно. Ти не си маловажен, не си забравен, не си човек, който просто запълва място на земята. Бог не създава безсмислени животи. Бог не прави грешки. Щом дишаш, щом си тук, щом още имаш ден пред себе си, значи има причина. Може хората да са те подценявали. Може да са те пренебрегвали. Може да са гледали на теб, като сякаш нямаш стойност. Може да си бил последен избор, пренебрегнат глас, човекът в ъгъла, когото никой не забелязва, но това, че хората не са разпознавали стойността ти, не означава, че Бог не я знае. Първо царе, 16 глава, стих 7 казва: Но Господ каза на Самуила: не гледай на лицето му, нито на високият му ръст, понеже съм го отхвърлял. Защото не е както гледа човек, понеже човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Хората гледат външното, но Бог гледа вътрешното. Хората мерят по пари, позиция, популярност, външен вид. Бог гледа сърцето, характера, верността, болката, през която си минал, и силата, която си изградил в тишина. Много от най-силните Божии хора са били пренебрегнати в началото. Йосиф беше продаден. Давид беше забравен на полето. Гедеон се мислеше за най-малкия. Моисей се чувстваше неспособен. Но Бог обича да взима онова, което светът подценява, и да го издига за своя слава. Може и ти сега да си в сезон на тишина. Може да се питаш: кога ще дойде моят момент? Да гледаш как другите напредват, а ти чакаш. Да виждаш как други получават шанс, а ти се молиш. Да чувстваш, че си останал назад. Но чуй това: забавянето не е отказ. Тишината не е отсъствие. Подготовката често изглежда като забавяне. Докато ти мислиш, че нищо не става, Бог изгражда нещо в теб, което няма как да се роди по друг начин. Еклесиаст, 3 глава, стих 11 казва: Той е направил всяко нещо хубаво на времето му. Положил е и вечността в тяхното сърце, без обаче да може човек да издири от начало до край делото, което е направил Бог. Не на твоето прибързано време, не на времето на хората, но на Неговото време. А Божието време е точно. Ако Бог беше издигнал Давид твърде рано, нямаше да е готов. Ако Йосиф беше стигнал до двореца твърде рано, нямаше да издържи теста. Ако някои врати са затворени пред теб днес, може би е защото още не си в точният момент. Не бъркай чакането с провал. Ти не си маловажен, защото в момента си скрит. Семето е скрито преди да пробие земята. Корените растат надолу, преди дървото да тръгне нагоре. Невидимият сезон често е най-важният. Бог вижда всяка сълза, която си скрил. Вижда всяка молитва, която никой не е чул. Вижда всяка битка, която си водил насаме. Вижда всяко добро, което си направил без аплодисменти. Галатяни 6 глава, стих 9 казва: Да не ни дотяга да вършим добро, защото ако не се уморяваме, своевременно ще пожънем. Чули това? Защото ако не се уморяваш, своевременно ще пожънеш. Не пише може би, не пише ако имаш връзки, не пише ако хората те одобрят. Пише ще пожънеш, ако не се предадеш.
Затова не спирай сега. Не се отказвай на крачка преди пробива. Не захвърляй вярата си в сезон, който скоро ще приключи. Не мълчи, когато Бог още пише историята ти. Твоето време идва. Ще дойде ден, в който ще погледнеш назад и ще разбереш защо е трябвало да чакаш. Ще дойде ден, в който болката ще има смисъл. Ще дойде ден, в който сълзите ще станат свидетелство. Ще дойде ден, в който хората ще видят това, което Бог е виждал през цялото време. Псалми, 75 глава, 6 и 7 стих казва: защото нито от изток, нито от запад, нито от планинската пустиня иде съд, а Бог е съдията. Един той унищожава, а друг издига. Това означава, че издигането ти не зависи само от хора, не зависи само от връзки, не зависи само от система. Когато Бог каже сега, никой не може да спре това, което Той отваря. Затова стой стабилен, остани верен, остани чист в сърцето си, остани близо до Бога. Защото, когато твоето време дойде, няма да имаш нужда да гониш хората. Бог сам ще отвори врати, които никой не е можел да отвори. И запомни това днес. Ти не си маловажен. Ти не си случаен. Ти не си забравен. Ти не си закъснял. Твоето време идва. Ако вярваш на това, напиши в коментарите: моето време идва с Бога. А сега нека се помолим заедно. Господи, идвам пред Теб с отворено сърце. Без защита, без преструвки, без да се опитвам да изглеждам силен пред Теб. Защото Ти и без това знаеш всичко за мен. Ти виждаш това, което хората не виждат. Ти разбираш това, което аз самият понякога не мога да си обясня. И днес просто заставам пред Теб такъв, какъвто съм. Господи, има моменти, в които се чувствам маловажен. Като че ли животът ми не прави разлика. Като че ли съм пропуснат, пренебрегнат или оставен на заден план. Понякога гледам другите и се питам: защо при тях нещата се случват, а при мен всичко изглежда бавно, тихо и тежко. Но днес те моля, изкорени тази лъжа от мен. Изкорени усещането, че съм забравен. Ти не си Бог, който забравя своите. Ти не си далечен. Ти не си безразличен. Ти си Бог, който работи дори когато не виждам. Ти си Бог, който подготвя дори когато аз мисля, че нищо не се случва. Господи, напомни ми думите Ти в Първо царе, 16 глава, стих 7, където се казва: човек гледа на лице, а Господ гледа на сърце. Благодаря Ти, че Ти не ме оценяваш по това как изглежда животът ми отвън, не по това колко хора ме виждат, не по това колко аплодисменти получавам, а по това какво става вътре в мен. Господи, понякога сърцето ми се уморява да чака. Понякога се изтощавам от тишината, от това да се старая, да се моля, да вярвам и да не виждам бързи резултати. Но днес те моля, дай ми сила да не се откажа в процеса. Ако съм в сезон на чакане, научи ме да не го мразя. Ако съм в сезон на скритост, научи ме да не го презирам. Ако съм в сезон на подготовка, научи ме да го уважавам. Защото Твоето слово казва в Еклесиаст, 3 глава, стих 1: всичко има време и всяко нещо под небето има свой час. От това разбирам, че нищо в живота ми не е случайно. Нито забавянето, нито тишината, нито трудностите. Всичко минава през Твоята ръка.
И днес избирам да вярвам в това, дори когато не го разбирам. Господи, има моменти, в които се чувствам изоставен, но Твоето слово казва, че никога няма да те оставя, нито ще те забравя. Значи, дори когато хората ме напускат, Ти оставаш. Дори когато няма подкрепа, Ти си там. Дори когато няма аплодисменти, Ти виждаш. Господи, освободи ме от нуждата да бъда признат от хората. Освободи ме от сравняване. Освободи ме от горчевина. Освободи ме от усещането, че закъснявам. И вместо това, вложи в мене мир. Мир, който не зависи от обстоятелства. Мир, който не зависи от чуждо мнение. Мир, който идва от знанието, че Ти държиш живота ми. Господи, ако съм се съмнявал в стойността си, прости ми. Ако съм вярвал повече на болката, отколкото на Твоята истина, изцели ме. Напомни ми, че Ти не създаваш безсмислени животи. Напомни ми, че нищо в мен не е случайно. Напомни ми, че дори процесът ми има значение. Господи, както Ти издигна Давид от полето, както Ти изведе Йосиф от затвора, както Ти промени историята на Гедеон, така и аз вярвам, че Ти работиш в моята история. Може да съм в скрит сезон, но не съм в забравен сезон. Може да съм в труден сезон, но не съм в изоставен сезон. Може да съм в тих сезон, но Ти подготвяш нещо силно. И днес заявявам с вяра: аз не съм маловажен, аз не съм забравен, аз не съм изоставен, аз не съм закъснял. Господи, подготви ме за моето време. Изгради характер в мен преди да дойде издигането. Дай ми мъдрост да не се проваля, когато дойде отворена врата. И когато моето време дойде, нека да не забравя кой ме е довел до там. Нека да остана смирен. Нека да остана благодарен. Нека животът ми да говори за Теб, а не за мен. Защото всичко, което имам, е от Теб. И всичко, което ще дойде, пак е от Теб. Господи, благодаря Ти, че не съм маловажен в Твоите очи. Благодаря Ти, че работиш дори когато аз не виждам. Благодаря Ти, че моето време идва според Твоят план. И аз избирам да чакам с вяра, а не с отчаяние. Да стоя с надежда, а не с страх. Да живея с увереност, че Ти си в контрол. В името на Исус. Амин.